This Disney DVD is enhanced with Disney's Fast Play. Your movie and a selection of bonus features will begin automatically. To bypass Fast Play, select the main menu button at any time. Fast Play will begin in a moment. Увеселителна зала Литвак. Ще го разбия! Аз го правя! Край. Затваряме! Последна игра! Тръгвайте! Той е на тази работа над 30 години. Аз съм разбивача, Ралф. Ще го разбия! Върша това от 30 години. Трудно ми е да си харесвам работата, Аз го правя! след като всички ме мразят заради нея. Ще го разбия! Сигурно е приятно да си добрия. Благодаря, Ралф. Като злодей, напълно те разбираме. Аз съм Зангиев, злодей съм. Ралф, ти си злодей, но това не те прави лош човек. Зомби злодей! Здравей, зомби! Зангиев казва: не вярвай на етикети! Добър! Зъл! Лили! По-добре се приеми! Не искам повече да съм злодей. Скоро в кината. Ралф изостави играта. Къде е разбивачът? Добре дошли на игрална гара. Влаковете към всички игри вече ви очакват. Нови мечти. Всичко се променя. Сега! Нови светове. Къде е Ралф? Чакай, кюбардийският ми е прашасъл. Ралф е в Heroes Duty. Махни се от тук, друже! Дисни представя Ралф, игри ли сменяш? историята на един обикновен човек, който търси признание. Кой си ти? Аз съм Ралф. Защо са ти толкова големи ръцете? Ами, не знам. Защо ти си толкова досадна? Хайде, дами! Мрънкането и лигаването приключиха сега. Кога игрите се изпълниха с агресия и опасност? Ти готов ли си? Опитвам да съм благ. Опитвам да съм благ. Повтаряш ли ме? Повтаряш ли ме? Това е грубо. И разговорът спира до тук. И разговорът спира до тук. Разбивачът Ралф. Скоро в кината на 3D. Откакто има детски стаи, всички деца по света знаят, че в гардеробчетата им ги дебнат таласъми. Но това, което не знаете, е, че таласъмите не винаги са били толкова страшни. Няма да отида на училище, не съм облечен. Първо е трябвало да учат за това. Академия за таласъми. Добре де! Много смешно, Саливан! Много си шик, Вазовски. Като искаш да направиш номер, поне опитай да има и малко мисъл. Какво? Какво става? Нищо не разбирам! Курсът започва през лятото на 2013 в кината. Обичам да уча. What happened? I don't know. Is everyone all right? Oh, my outfit. Your dress. And that's my dress. Do you realize what this means? Somebody switched our heads. No. Somebody switched our talents. Look at all this water. Hey, ow! I didn't do anything. I just... Tink, could you stop not doing anything before we drown? You're a fast-flying fairy now. And I'm a garden fairy. Ew, get him up, get him up, get him up! Get him up! Looks like I'm an animal fairy now. Orange is so unflattering. Oh, but it looks great on you, Sugar.